melody calling me, calling me. There's a sweet heart yearning for me day by day, day by day, so far away, in dreams with Ray. Так, там снег. Готовились ли? Да. Сам у нас секунду. Ты на кислее поменялся, да? Ай, раз, два, три. Дай пак. Искал думал парочку, цак, цак. Готовились? Да. Давай. Да, уж ты. Не, тук нека си работи. И далка. Тук правим страст. Готови ли сме? Давай. Добре. Криво ведомо се лезе. Добре. Готови ли сме? Айде, раз, два, три. И тук пада с един пръстен, бе, не знам.